Номинацията за премиер на ГЕРБ-СДС за новия парламент ще стане ясна утре. Това са късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева. Ето и водещите теми от днес, 9 май. Президентът заяви, че ще връчи първия мандат за съставяне на правителство в понеделник и обяви очакванията си за него. Логично е да се направят всички опити за сформиране с първи мандат, защото тогава се полага наистина да бъде съставено правителство. Тогава и вероятността според мен е най-голяма. Втора поредна вечер протести на мястото, където 18-годишен младеж помете и уби момче и момиче в София. Предстои да организираме и национален протест. Помогнете ни и нека стигнем веднъж завинаги до някакви реални мерки. Ние искаме да запазим живота на децата си. Мащабно светлинно шоу в София по повод Денят на Европа. И тази вечер гражданско недоволство на столичния булевард Сливница. За втори пореден ден протестиращи се събраха на мястото на жестоката катастрофа, при която загинаха младо момче и момиче. Хората блокираха движението на кръстовището, където стана инцидента и проведоха шествие до булевард Константин Величков. Недоволните заявяват, че няма да спрат с протестите и настояват за спешни промени, с които войната на пътя да спре. Сред тях работещи светофари през нощта и камери за отчитане на скоростта по булеварда. Близки, познати и непознати поднесоха цветя на мястото на трагедията. Сред тях са ученици на загиналата Ани. Пред BTV говори класната и ръководителка. Не мога да повярвам. Бях чула за катастрофата, наблизо живея. Не, че не скърбях, но когато научих пък за Ани, просто... Какво да кажа? Не мога да говоря. Аз не искам моите ученици да се събираме с тях, да се виждаме след години, след време по такива поводи. Не искам с тях да се случва нещо. Това са млади, слънчеви, кадърни, красиви деца, които трябва да продължат. Предстои да организираме и национален протест. Ще затваряме абсолютно всяка вечер булеварда. Ние искаме да запазим живота на децата си и молим от името на всички родители на деца, които загинаха по пътищата, излезте навън, помогнете ни и нека стигнем веднъж завинаги до някакви реални мерки, които да се вземат в законодателството и в инфраструктурата, ако трябва. Ако може, бих си дала моя живот. Само техните да са живи, здрави и тримата. Аз също съжалявам, искам да изкажа съболезнования най-искрени за загиналите. Не е било нито нарочно. Родителите на 18-годишния Адриан застават пред камерата ни, за да помолят за прошка. Не мога да си го обясна. Той изкара курсове. Аз бях с него. Даже карахме известно време. Просто той се прибра същата вечер малко по-късно. И заради, може би, е карал по-бързо от това, което трябва. Разследващите казват ли ви с колко е карал? О, не. Не. Баща му го пита по телефона. Кажи, тате, какво стана? Тате, отсреща кола. Осветиха ми очите. Адриан е в ареста с обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост. Сега в четвъртък трябваше да му е изпращането. Баба. Три живота просто се съсипват. Той няма да види бал, няма да се весели, няма да има съд. За близките на 22-годишния Явор и 24-годишната Ани остава надеждата войната на пътя да спре. Пред BTV бащата на загиналото момче отправи послание още на първия протест. Аз съм таткото. Спрете убийствата по пътищата. Днеска беше моето дете, утре вашето. Моля ви, спрете ги. Спрете ги. Моля ви. Секунди преди Павлин да изгуби сина си, Благовест и приятелката му виждат двамата младежи да пресичат пешеходната пътека. Нито чух звук от спирачки, нали, от гуми, нито имаше следи от спирачен път вечерта. Според адвоката на задържания шофьор, той не е видял пешеходците. Категорично, значи насреща имало насреща движни се коли с дълги светлини. И още, според защитата, Адриан няма спомен от самия удар.
Водещата политическа тема. Президентът обяви, че ще връчи в понеделник, 15 май, първия мандат за съставяне на редовно правителство. Мандатът ще получи първата политическа сила след изборите на 2 април, ГЕРБ-СДС. След месец от старта на новото народно събрание, резултат от работата на депутатите няма, заяви президентът. И за мен е абсурдно народни представители да говорят за нови избори, без да са изпълнили поне част от ангажиментите към своите избиратели. На този фон партиите отказват да поемат отговорността за управлението на страната, съставяйки редовно правителство, каза Румен Радев. Изглежда, че в същото време искат да вържат и ръцете на служебното правителство и да го оставят без бюджет. Това е безотговорно към хората и към държавата. Затова ще връча първият проучвателен мандат на 15 май, следващият понеделник. И много разчитам това време да се използва по най-добрия начин. Така, първите в парламента, ГЕРБ-СДС, имат още една седмица да намерят подкрепа за свой кабинет. Логично е да се направят всички опити за сформиране с първи мандат, защото тогава се полага наистина да бъде съставено правителство. Тогава и вероятността, според мен, е най-голяма. Избори в края на август или началото на септември, какви са рисковете, господин президент? Рисковете са големи. Първо, рискуваме, както казах, бюджета. Големият риск е от още по-малка избирателна активност. А това означава вече наистина много ниска легитимност на парламент и на следващото правителство. Президентът отказа да коментира напрежението в прокуратурата след взрива до колата на главния прокурор Иван Гешев. Вчера заместникът му Борислав Сарафов призова прокуратурата, цитирам, да излезе от политическия терен, където е нагазила дълбоко. Няма да коментирам диалозите между висши магистрати, но е важно час по-скоро и категорично да се установят както извършителите, така и подбудителите и организаторите на това посегателство срещу главния прокурор. Държавният глава подчерта, че по-важна от инцидента е борбата с корупцията и престъпността. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов беше категоричен, че ще обяви утре кандидата за премиер, който ще вземе първия мандат за съставяне на кабинет от името на най-голямата политическа сила в парламента. БТВ научи от няколко независими източника в партията, че това ще бъде еврокомисарят по иновациите и образованието Мария Габриел. Репортаж на Десислава Ризова. ГЕРБ предлагат кабинет с първия мандат, както и техен премиер, но приемлив за другите. Първият им апел е към Продължаваме промяната и Демократична България. Ако не стане, към останалите партии. Ние слагаме мандата на масата, търсим отговорните партии да преведеме България през това блато, в което сме заседнали. Ще предложиме безспорен премиер. Затова първо се обръщам към първата, като първа политическа сила към втората. Слагаме на масата програмата, слагаме на масата тези приоритети, слагаме приемлив премиер и правиме правителство. Ако това не се случи, разчитаме на останалите партии да подадат по същия начин и да споделят тази отговорност. Дали министрите ще са политици или експерти е въпрос на договаряне. Няма да има квоти и запазени места, каза още Борисов. А какво ще отстъпи ГЕРБ? Какво ще отстъпя? 20 министри отстъпвам, за да договарям имена. Какво да отстъпя? Той не уточни кой ще е кандидатът за премиер, но каза какъв ще е. Във всички случаи умен, красив, образован, интелигентен. Кабинетът ще е с бърз и кратък хоризонт и с непълен мандат, но няма вариант ГЕРБ да не предложат правителство въобще Борисов. Продължаваме промяната и Демократична България запазиха мълчание и не отговориха на Борисов. Възраждане коментираха евентуалния премиер така. Мария Габриел. Вижте, това е женския вариант на Плевнелиев. Имахме вече един такъв прецедент или президент. Не искам да си представям дори въобще какво би се случило с един подобен друг експеримент. Има такъв народ, те първо ще взимат своите решения. Истинският политически процес ще се случи утре или поне ще започне да се случва. Защото сега сме малко сферата все още наистина на хипотезите. БСП повториха позицията си за първия мандат. Не считам, че има такава възможност. На България е необходимо редовно управление. Това е безспорно. Но в крайна сметка трябва да се стигне до възможните конфигурации на един бъдещ парламент. Дали това ще стане или няма да стане, нека първата и втората политическа сила
да направят всичко възможно. ДПС запазиха мълчание. Утре се очаква името на бъдещия премиер да бъде оповестено или в кулоарите, или в пленарната зала. А коя е спряганата за кандидатът на ГЕРБ за министър-председател Мария Габриел? Тя отговаря на компетенциите, описани от Бойко Борисов, като човек, който ще бъде полезен в сферата на еврофондовете, парите по плана за възстановяване и устойчивост, Шенген и еврозоната. Мария Иванова Габриел е депутат в Европейския парламент от групата на Европейската народна партия от 2009 до 2017 година. От 7 юли 2017 до 1 декември 2019 е еврокомисар за цифровата икономика и общество в комисията Юнкер. В края на 2019 става еврокомисар за иновациите, научните изследвания, културата, образованието и младежта в комисията фон дер Лайен. Независимо от името на бъдещия премиер и от състава на евентуален редовен кабинет, парламентът има важни задачи във връзка с влизането на страната ни в еврозоната. България полага усилия да приеме еврото най-късно от 1 януари 2025 година, а до месец ще бъде готов законът за въвеждането на еврото. Това стана ясно на форум, посветен на въвеждането на единната европейска валута у нас. Освен него ще са необходими и промени в закона за БНБ. Председателят на парламента Росен Желязков изрази надежда, че настоящото Народно събрание ще се справи с тези задачи, тъй като те са условия за приемането на общата валута у нас. В същото време сме предприели всички важни стъпки, за да ускорим успокояването на инфлацията, допълнителния критерий, който трябва да покрием, за да се случи това. Независимо от всичките действия на правителството, с всичките си така, сайтове, сравнения, натиск върху веригите и така нататък, ефекта не е добър. Аз вярвам, че Народното събрание ще изпълни своите ангажименти в най-скорошен порядък и ще приема необходимите законодателни актове. Два различни празника на една и съща дата, 9 май. Денят на Европа отбелязаха днес народите на Стария континент, а в Москва с парад на Червения площад беше отбелязан Денят на победата. Честването на 9 май в руската столица премина без традиционното тържествено дефилиране на тежка бронирана техника и авиация. В навечерието на празника от фронтовата линия в Украина, ръководителят на наемническата армия Вагнер Евгений Пригожин порица военното ръководство в некадърност и опоръчаване на победите на руската армия. А на Червения площад президентът Путин за пореден път обвини Запада в опит да унищожи страната и заяви, че се гордее с войниците си в Украина. Срещу нашата родина е разгърната истинска война. Ние отблъснахме международния тероризъм, ще защитим жителите на Донбас и ще гарантираме нашата сигурност. Както всички хора на тази планета, искаме да видим бъдещето мирно, свободно и стабилно. В деня, когато Русия чества победата над нацистска Германия, германският канцлер Олаф Шолц предупреди, че Европа няма да приеме насилствени промени на границите. Днес една империалистическа Русия смята, че е нормално да завземе територия от съседна държава. Това е категорично недопустимо. В деня на Европа Шолц призова също страните членки да съдействат напълно за присъединяването на 6-те държави от Западните Балкани. Денят на Европа и Денят на победата бяха отбелязани и у нас, но събитията преминаха с присъствието на много полиция. Напрежение, но без сблъсъци, имаше пред паметника на Съветската армия в София. Репортаж на Митю Маринов. С музика, портрети на загинали във Втората световна война и знамената на България, Русия и бившия Съветски съюз премина безсмъртният полк. Минути преди да започне шествието обаче, столичният кмет го забрани с аргумента да бъдат избегнати сблъсъци с протестиращи, които искат събарянето на паметника на Съветската армия. Не може 10 души
които са се събрали там на паметника, да ликвидират шествието в памет на загиналите българи. 10 000 души във войната. Не искаме да е български паметник. Тук трябва да има церемония, на които българите да се чувстват добре. Госпожа Фандъкова не е МВР. Работа на вътрешното министерство е да приложи, така както виждаме по други акции в други градове, по други поводи, възможния си ресурс, за да се приведе в изпълнение заповедта на кмета на София. Така разделен на две, от стотици полицаи, денят продължи със скандирания от дясно и поднасяне на цветя от ляво. Руският посланик у нас посочи каква е България за Русия. Приятел, приятел. Неприятелска държава е политическа формулировка. Вие сте член на Европейския съюз. Така че, драги мои, всички в Европейския съюз са в списъка на неприятелските страни. От това има някои дипломатически и икономически последствия, но българите винаги ще са в нашето сърце. През целия ден хора поднасяха цветя пред монумента. Ексклузивен разказ пред BTV на рибаря, който беше спасен в морето край Китен вчера. Днес мъжът беше изписан от болница и описа пред камерата ни битката с огромната вълна, заляла лодката и предизвикала смъртта на приятеля му на борда. Репортаж на Дани Атанасова. Тя се обръща насам. И аз за закон удрен съм в този борт. И има захлюпва. Аз излизам. И гледам деткото и настрани. Вчера и хвана го, и викам дърса за лодката. Вчера рано сутринта двамата влизате за риба в морето до Китен, но приливна вълна обръща лодката, разказва Христо. Голямата вълна заля и го ударя. Същата вълна ударя и мине. Далех там. Зъбите си чупи, тук краката си натрушиха. Голяма вълна. Ние не можаме да я видим. Чувствам, ние не бяхме към с носа към вълната. Ако бяхме с носа, нищо нямаше да стане. Лодката ще я си мине. Помага на приятеля се и успява да се хванат за лодката. Остават часове във водата, викайки за помощ. Викам, детко, дръж, се чудо да при тебе, дръса. Отида, хвана го и го измъкнах. Отидахме до лодката, викам, хвани са и тук. 3 часа бяхме във водата. Бедстващите са забелязани от други рибари, които успяват да извадят с лодка мъжете на сушата. Христо губи съзнание и се събужда в болницата в Бургас, където разбира, че приятелят му се е удавил. Сега иска само едно – да благодари на спасителите си. Аз ще ги намеря. Че са герои. Това за мен са герои. Загиналият мъж от Ямбол на 61 години и работи като стругар. Лодката, която купил скоро, била мечтата на живота му. За BTV новините, Дани Атанасова. С тържествена заря и историческа възстановка Перущица отбеляза 147 години от Априлското въстание. Припомнени бяха трагичните дни през 1876 година, когато героична Перущица удържа османските атаки в продължение на 7 дни. Въстаниците прекратяват съпротивата, едва когато артилерията на редовната османска армия разрушава покрива на църквата Свети Архангели, Гавриил и Михаил, в която са събрани около 600 души. Церемонията завърши с тържествена заря проверка. Завършваме с красива светлинна феерия. Триизмерно видеомапинг-шоу огря фасадата на Регионалния исторически музей в столицата. Събитието е по случай Деня на Европа. Спектакълът е озаглавен заедно, а дъждът не попречи на стотици да дойдат да се насладят на светлиното шоу. Главният герой в него са именно зрителите, а разказвачът в тази годишното издание е изкуственият интелект. Тема, която е в центъра на вниманието и на Европейския парламент. Визуалният спектакъл акцентира и върху ролята на човека и важността на ценностите, върху които е изграден Европейският съюз. Организатори са Бюрото на Европейския парламент в партньорство с представителството на Европейската комисия в България. Шоуто днес ще бъде до полунощ, а прожекциите ще продължат и по време на фестивала Лунар. В идеята това, че всички сме заедно и че живеем всички заедно на тази земя. Заслужаваше си и дъжда, и лекото изчакване, наистина впечатляващо. По BTV следва спорт с Илия Илиев. Спокойна нощ!